МВР, бяха от почти всички служби, даже бих казал всички служби на Вътрешното министерство. Разбира се, така, среща без пагон или под пагон на цигара имаше и в други по-големи градове в България. Вижте, атмосферата е и оттам. Над 600 полицаи в Бургас подкрепиха националния протест. Към тях се присъединиха и директорът на областната дирекция на полицията комисар Васил Едрев, началниците на отделните направления. Всички цивилни заявиха, че са в почивен ден. В Русе полицаите се събраха над по цигара точно в 11 часа. За 13-та заплата не е това единствено причината. Целта е колкото се може ние по-добре да си изпълняваме задълженията, да си изпълняваме функциите. Но това изпълнение на тези функции става, разбира се, с един нормален, спокоен живот за нас, за семействата ни и отделно с средствата, с които разполагаме и не на последно място и с усилията на обществото. Около 400 служители на реда запалиха цигари пред областната дирекция на МВР и във Варна, някои заедно с семействата си. Полицаите отрекаха твърденията на вътрешния министър за размера на възнагражденията им. Казаха, че заплатите започват от 300 лева, а служител с 15 годишен стаж взима малко над 700. Недоволството от ниското заплащане и лошите условия на труд имаше и във Велико Търново. Макар и не под пагон, обаче повечето от пушещите отказаха да коментират повода за събирането. Видяхме и чухме исканията на полицаите. Според теб, Асене, има ли изгледи да започнат преговори по същество с ръководството на министерството? Лично според мен големият проблем е в това, че няма директната връзка между полицаите и министъра и въобще политическото ръководство на МВР. Синдикатите, както разбрахме от репортажа, бяха отрязани да посредничат между полицаите и вътрешния министър. Специално пред BTV вътрешния министър заяви, че това, че в колите няма аптечки и че няма бензин, не е проблем на политическото ръководство, а става дума за конкретните началници, конкретните ръководители на полицаите по съответните управления и направления. Според него редовите служители и техните преки началници трябва да говорят повече и шефовете да взимат съответно мерки за решаването на конкретните проблеми на редовите полицаи. Но вижте още какво каза министър Михаил Миков пред нашата камера. Интересното беше, че има много искания. Някои въобще не са на ниво политическо ръководство. Това показва затруднена комуникация с отговорните ръководители на определени места, защото тези въпроси трябва отдавна да бъдат поставени и решени от тях. И мерките в никакъв случай не са на законодателно равнище. Става въпрос за мерки, които са чисто организационни, управленски. Аз мисля, че съвсем скоро в МВР няма да има вече лади. Няма да има автобуси Чавдар на 37 години. И това ще се случи в следващите месеци. Аз мисля, че те са държавни служители. Когато са приели дълга на държавната служба, мисля, че са били наясно и с възможностите на държавата. А иначе всички тия проблеми ние сме длъжни, отговорни сме и аз лично ще положа всички усилия в къси срокове да ги чистим един по един. Още за реакцията на изпълнителната власт, премиерът Сергей Станишев каза, че в момента се прави всичко възможно българските полицаи да имат достоен статус в обществото и определи протеста пред МВР като, цитирам, политизиран от опозицията и ГЕРБ. Вижте какво каза още Сергей Станишев. По повод исканията на полицаите за по-високи заплати, премиерът заяви, че бюджета на МВР се увеличава значително всяка година, а около 80% от него са точно за възнаграждения, защото личният състав е изключително голям. Хубаво е да направите справка какви са заплатите в различните сектори. Аз много ценя и уважавам труда на българските полицаи, защото от тях зависи сигурността на гражданите. И всеки един човек би трябвало да се отнася така към тях. И в последните години винаги сме правили възможното за едно ускорено увеличаване на заплащането на служителите в Министерство на вътрешните работи. И винаги сме се старали да се поставим, разбира се, труда на различните сектори в българското общество. В крайна сметка трябва да се мисли и за учителите, и за медицинските сестри, и за всичките. И през последните месеци министър Миков се постара действително да направи допълнителни усилия. Премиерът посочи, че е увеличено възнаграждението на дознателите, а освен това се подготвя и система, която да носи бонуси на хората, които постигат най-добри резултати. За BTV новините Марина Евгениева. Във Варна неформалният лидер на ГЕРБ Бойко Борисов заяви, че от бюджетния излишък и възможностите на правителството може да се отговори в голяма степен на исканията на протестиращите полицаи. Борисов повтори позицията си, че не е редно заплатите в Държавната агенция за национална сигурност
които са високи, да бъдат намалени за сметка на вдигането на заплатите на служителите в системата на МВР. Знаете, информацията за нарастващото напрежение сред униформените органи на реда се появи именно в ефира на BTV. Няколко пъти призовахме и политическите партии, всички да не политизират процеса, който тече в МВР, защото това си е протест за социални искания. В същото време нашата позиция е много ясна по тази тема, че служителите от МВР трябва да имат по-добро възнаграждение, по-добри условия за работа, след като изискваме толкова от тях. И за финал искам да кажа само две неща. Едното е, че пропуснах при представянето на господин министър Нико да каже, че полицаите ни дадаха едни 7 стотинки за неговата 13-та заплата, които ще му предадем, разбира се. И това, че самите полицаи в края на протеста заявиха, че 2 седмици ще чакат да има промяна и след това ще направят нещо. Какво е това нещо? Ще следиме в развитието на този най-горещ и дори пушещ скандал на тази седмица. Благодаря ти, репортерът Асен Иванов, с обобщена информация за хода на полицейските протести у нас.